Здравейте, аз съм Димитър. Здравейте, аз съм Петя. Ние сме част от екипа на Trash Truffles. Днес ще ви разкажа малко повече за черния трюфел. Това е така наречения черен есенен трюфел, един от най-разпространените не само в нашата страна, а и в всички европейски държави, бих казала, може би вече извън тях. Да ви разкажа малко повече за него. Изключително е вкусен, изключително ароматен. Той не подлежи на термична обработка. В България излизат доста големи количества от него и мога да кажа, че сме и от едни от основните износители на черен трюфел в света. В Италия, във Франция, в Испания е част от тяхната кулинарна култура. Даже в някои малки ресторанчета също употребяват доста от този вид трюфел. Имаме много продукти и част от тях са с черен трюфел и сега Митко ще ви разкаже малко повече за тях. Продуктите, които предлагаме са, освен трюфел, се добавят и други, примерно гъби, маслини, имаме продукти с сирена. Най-продаваният продукт не е паста с черен трюфел. В нейния състав влиза печурка, маслина и черен трюфел. Тя може да се добавя към ризото, към паста, дори и към варени картофи. Аз съм го пробвал така, много добре се получава. Други продукти са песто дженовезе с черен трюфел, подходящо е за салати, доматено песто, което е сушени домати и черен трюфел. Може да го добавяте към паста, примерно спагети болонезе се получава много добре с този продукт. И този продукт, който е трюфел на слайс или така нареченото карпаччо от трюфел, е идеален заместител, когато не разполагате със свеж трюфел. Може да се добавя към любимо ястие, което и да е то. Освен, че добавя добър вкус и аромат на ястието, придава и добра визия, понеже трюфелчета са нарязани на слайс. Имаме и продукт, който е свинска маса с трюфел. Тук сме съчетали българската традиция с европейското, като сме добавили към свинската маса трюфел. Така, освен това, трюфела го имаме добавен и в зехтин, като няколко капки от този зехтин променят едно обикновено ястие и го превръщат в гурме ястие. Също така, не на последно място, имаме и два продукта. Ориз с черен трюфел, който може да ни помогне много в забързаното ни ежедневие, да направим една гурме вечеря за много кратко време. Ако ви е харесало нашето видео, може да ни го харесате и да последвате нашия канал. Във видеото ще намерите и линк към нашия онлайн магазин.